Сега обаче започваме с нашата вече редовна петъчна рубрика за естетична дерматология. Тема, която вълнува не само дамите, но и господата, защото всеки иска да изглежда добре и да е за по-дълго време млад. В днешната ни рубрика ще продължим, разбира се, темата за ефективното, здравословно и трайно подмладяване на кожата. Днес ще говорим за мезотерапия. Мезотерапията, която също е известна и с термина интрадермална терапия, не е просто техника, а нова философия. За първи път през 1952 година френският лекар доктор Мишел Пистор въвежда този метод. Първоначално в лечението на ревматологичните и травматологичните заболявания. През 1958 година на миналия век публикува и своите клинични проучвания и въвежда термина мезотерапия, който термин се приема и популяризира от френската преса. През 1987 година методът мезотерапия се приема от Френската академия по медицина като интегрална част от традиционната медицина. Към настоящия момент над 18 000 лекари в цял свят практикуват тази техника. Повече от половин век след откриването на мезотерапията, популярността й не спира да расте. Всеки е чувал за нея, но не всеки е изпитвал върху себе си. Заслужава ли си да приложим тази процедура върху себе си? Отговори ще търсим от дерматологът доктор Невена Сурликова. Здравейте, доктор Сурликова. Добре дошла. Радвам се, че отново сте ни на гости, защото по всичко личи, че рубриката, която правим, и стана вече редовна и традиционна в нашите петъчни предавания и популярна, така е, за наша радост, е така доста интересна не само на дамите, а и на господата. Защото много хора искат да изглеждат добре, по-дълго време да бъдат млади и красиви и здрави, разбира се. Да, точно така е. Подмладяването е една тема, която е изключително актуална. Тя вълнува много мъжете и жените. Те живо се интересуват от това как да бъдат по-хубави, как да спрат процесите на стареене, т.е. да върнем времето максимално назад. Мезотерапията е всъщност една много важен метод от цялата тази палитра на различни методи, които можем да използваме за подмладяването. Като аз така съвсем най-набързо ще ги спомня, тъй като ние сме ги споменавали други път, когато сме били заедно с вас и сме имали други предавания. На първо място това са апаратните методи, на второ място е химичният пилинг, мезотерапията идва вече на трето място. По-нататъка можем да подредим според тежката артилерията в козметиката и в козметологията. Това е филърът, ботоксът и вече разновидностите между тях мезофилър, мезоботокс и така нататък. С една дума, мезотерапията можем да я класифицираме като втора стъпка в новия франчайз за една безопасна и изключително ефективна формула за подмладяване, за стимулиране на космения растеж, за елиминиране и борбата с целулита и за премахване на масните натрупвания с цел регулиране на нормното тегло. Тоест, мезотерапията в 21 век е една много активна методика, чрез която ние не само се стремим да подмладим кожата, но да въздействаме върху кожата и различните участъци от нея по най-ефективен и в същия момент най-безопасен начин. Мезотерапията може да се приложи в областта на капилициума, т.е. в областта на окосмената част на главата. Както вече казах, по този начин ние стимулираме космения растеж, забавяме съответно косопадът, който е един голям проблем в повечето случаи, както при мъжете, така също и при жените. Оттам нататък успешно нея можем да я приложим в областта на лицето, като обхващаме деколтето, шията и разбира се дорзалната част на ръцете, т.е. това са местата, където най-много издават съответно нашата възраст. И по-нататък можем да ползваме мезотерапия успешно, когато искаме да се борим с целулита и с масните натрупвания.
Но предимно в естетичната дерматология мезотерапията е най-застъпена в областта на лицето. Какво представлява всъщност мезотерапията? Това са едни малки обождания, чрез които се въвежда минимално количество от различни видови вещества. Най-често те са различни аминокиселини, витамини, минерали, медикаменти, различни фармацевтични продукти, може също хомеопатични вещества да въведем по този начин, хормонални препарати и така нататък. Какво целим ние с това въвеждане? Ние целим едно подхранване на кожата. Тоест, както ние всеки ден приемаме различни хранителни вещества, за да бъдем енергийно способни. Вода, минерали, плодове, зеленчуци. Трябва съответно да се погрижим и за нашата кожа. Да, точно логично разсъждавайки по същия начин, чрез мезотерапията ние храним нашата кожа. Но всъщност таргетната зона, която ние искаме най-много да засегнем, това е дермата. Оттам идва и името на мезотерапията. Тоест ние обхващаме мезодермата. От гръцки мезос означава среда и дерма означава кожа. Тоест, таргетната зона, която ние искаме в момента да атакуваме, за да имаме максимално добър ефект, това е мезодермата. Както вече сме споменали, кожата се изгражда от 3 слоя – епидермис, дерма и хиподерма. Тоест, дермата е тази зона, в която ние въздействаме чрез мезотерапията и то най-вече нейния срединен слой. Там, чрез въвеждане на тези продукти, в много малки количества, в различни интервали от време, като според различните препарати, които трябва да въвеждаме, различните фирми си имат специални периоди, през които ние трябва да въведем мезотерапията, а те са според зависимостта от това какво въвеждаме, от 1 седмица до 2 седмици, като курсовете на лечение се прилагат от 5-6 пъти, максимум до 10 пъти. След което тя трябва да се спре за един период от време, примерно около 5-6 месеца. Всичко пак зависи от самата индивидуалност на пациента, от годините, от кожата, от локализацията, като трябва да третираме. Всичко е изключително индивидуално. И може би от ефекта, който гоним. Да, и от ефекта, който гоним, разбира се. И след 6 месеца ние можем да направим един нов курс. Тоест, чрез мезотерапията ние вкарваме в самата мезодерма един еликсир на младостта, като най-често ние вкарваме хиалуронова киселина, много витамини, над 18-20 вида витамини, макроелементи и също колаген. По този начин ние стимулираме колагенообразуването, т.е. неоколагенообразуването е един много важен процес, за да може кожата да изглежда добре и да получим едно така наречено омрежаване на кожата. Т.е. при засилването на количеството на колагенът, който с годините започва да намалява като количество и като качество, ние по този начин, вкарвайки колаген и хиалуронова киселина, ние рехидратираме кожата, ребиовитализираме кожата, правиме с много по-добър тургор, много по-бляскава, въздействаме върху самия лицев контур, по същия начин въздействаме върху шията, върху деколтето и върху ръцете, като мезотерапията представлява една много важна също формула за против фотостареенето. Тоест тези пигментни образования, тези малки петенца, които с годините започват да издават нашата възраст. Тоест тя има много активна борба срещу свободните радикали. От каква възраст бихте препоръчали да се ползва мезотерапията? Както вече казах, мезотерапията тя е втората стъпка в новия франчайз за подмладяване. Третата стъпка е, бих казала, че филърът. Тоест мезотерапията представлява една превенция на кожата и ние можем да я ползваме съответно 5-10 години преди да започнем да прилагаме филърите. Тоест тогава, когато общо казано, ако трябва да съм абсолютно конкретна, може би някъде след 27-28 години, до 30 години една пациентка може да започне с мезотерапията. Аз ще си позволя да ви прекъсна, за да обърна внимание на кадрите, които в момента колегите са показали. Това е част от самата процедура. Да, а това, което в момента показват, е така наречения мезоролер. Тъй като по принцип мезотерапията тя не е толкова болезнена и се издържа в рамките на
15-20 минути е приложението й, но много пациенти, които се притесняват от иглите, предпочитат този начин и този метод на въздействие чрез мезотерапията, прилагайки този мезоролер. Той е един иновативен, едно ново устройство, изключително универсално, което всъщност цели премахване на бръчките на лицето и също на малките пигментации, които издават нашата възраст. Как се прилага то? То се прилага съвсем лесно, чрез много лек натиск върху кожата на лицето, чрез едни вертикални и хоризонтални постъпателни движения и диагонални. И по този начин ние целим чрез тези малки микролезии, които те са само под микроскоп забележими, с видимо око не, ние всъщност след това да вкараме, както тук виждаме и на самия филм, отгоре необходимият коктейл с различни видове минерали, витамини, хиалуронова киселина, колаген и така нататък. Тоест, ние по този начин въздействаме чрез така наречената напаш техника, която е една от техниките, които се прилагат в мезотерапията. Тоест, малко по-повърхностно въздействие върху кожата. И ако все пак трябва да кажа и моето лично мнение, мезоролерът е един изключително добър уред, който може да се използва за стимулиране на неоколагеногенезата в областта на третираните зони, но според мен все пак, тъй като ние искаме да засегнем и малко по-повърхно и по-дълбоките слоеве на кожа, т.е. по-дълбоките слоеве на дермата, е хубаво той да бъде в съчетание и с опождания, макар и няколко в областта на лицето, по-точно тук под очите или около устните. Тоест и инжекционно да се приложи все пак, за да има по-голям ефект. Да, аз мога да ви покажа мезоролера. Той се намира тук на масата. Все пак предполагам, че много голям интерес би предизвикал. Лично ми е доста интересно. Да, това е едно много ново, иновативно средство, което, за съжаление, в България тепърва навлиза и повечето даже дерматолози не работят с него. Ето това представлява мезоролерът. Той е най-простичко казано, един валяк, върху който има едни заигления от 185 до 540 иглички, но приложен в областта на кожата. Аз имам такъв в къщите, че мога да ви го покажа съвсем спокойно върху моята кожа. Аз също бих погледнала по-близо. Да, това е всъщност метода, чрез който се третира кожата, която, разбира се, преди това е почистена. Това са хоризонталните и вертикалните движения, по които ние можем и диагонално да поставим ролера. Усещането е все едно, че много леки субективни оплаквания от гъдел. Може ли да го видя? Да, ето заповядайте. Има с различни отгоре покрития, с златни покрития, диамантини покрития. Да, бих казала, че изобщо почти няма... Върху почистената кожа, сложени подходящите продукти и вещества и чрез този ролер се вкарва коктейла, който е нужен. Да, абсолютно както видяха вашите зрители на този филм. Значи, част от продуктите могат да бъдат тези. Значи, това е един фейс, вътре в него се съдържат различни видове аминокиселини. На първо място, разбира се, хиалуронова киселина. Това е най-подходящия и универсален съответно разтвор, с който може да се прилага мезоролерът. Сега, оттам нататък, вече според обучеността на самия лекар, той може да комбинира този визаж или фейс, както се нарича на френски или на английски, с различни видове разтвори. Тук вече говорим за една адванс техника, т.е. една техника на по-високо ниво. Т.е. прилагайки този препарат, ние можем според това каквото искаме да се съобразим с нужният вид кожа и от ефекта, който искаме да постигнем, ние можем да приложим и други препарати. Ето, например, тук има изнесен глутатион. Той е много добър препарат за борбата срещу фотостареенето. Хиалуроновата киселина 3,5% е също един изключителен продукт, който е необходим за всяка кожа. Както знаем, една молекула хиалуронова киселина обхваща някъде около 1000 молекули вода.
Тя се намира в междуклетъчната субстанция и заедно с белтъците, колагенът и еластинът са изключително важни за тази ревитализация и за тази хидратация на кожата. Тоест, на пациентите, които се страхуват от иглените методи за приложение на мезотерапията, чрез този ролер и чрез тези препарати, обучени на първо четене, на първи курс при лекара, те могат да си го прилагат това съвсем спокойно сами. Моя мъж, например, понякога той ми помага на местата, където аз не мога сама да се достигна, тъй като ролерите имат, значи тези иглички, те са много финни и предполагам, че не могат много добре да се видят, но според зоната, която искаме ние да обработваме, има и съответно различна дължина на игличките. Тази специално тук е 0,5. Но имаме също дължина с 1 мм, 1 мм и половина и 2 мм. Тоест 0,5 до 1, максимум 1,5, пак всичко зависи от дълбочината и дебелината на място, което искаме да го приложим. Ние можем да го използваме за лице, а вече 2 мм там има повече антицелулитен ефект. Използва се за стриите, които са много неприятни и мъчат много от хората, особено младите жени и след някои по-тежки раждания. Общо взето мезотерапията се прилага. От мезотерапията, това обяснява и търсенето напоследък и нейната популярност у нас. Все повече хора като че ли се доверяват на мезотерапията. Да, защото тя няма и никакви странични действия. Единственото странично действие, ако могат да кажа, че е такова, след приложението на мезоролерът, е едно зачервяване на кожата. Но за мен това е положителен ефект, тъй като всяко зачервяване означава, че в кожата започва един много голям приток на кръв, а всички знаем, чрез този приток на кръв в кожата ние можем да подхраним по този начин, както костните фоликули, ако използваме мезотерапията в областта на главата или в областта на лицето, а и кислородът, който с кръвта се транспортира, е жизненно важен за всяка клетка и за всяко живо същество. Вие така доста обстойно и подробно обяснихте мезотерапията, за което ви благодаря. Нека още веднъж да кажем курсът, който така е препоръчителен да се приложи, за да има все пак ефект. Различните фирми прилагат различен курс на терапия, но общо взето той е в зависимост пак индивидуално от жената и от нейната възраст, някъде от 3, 5 до 6 процедури, които могат да се приложат през 2 седмици. Това е когато работим предимно с продукти, в които има по-голямо количество хиалуронова киселина. А когато целим други ефекти, тъй като чрез мезотерапията ние целим различни ефекти, ако повечето количество на колагенът превалира доминира в самия продукт, тогава може да се прави мезотерапията всяка седмица в рамките на 10 седмици и след това да има поддръжка на всеки месец поведнъж. Тоест, според това какви ингредиенти има в самите мезопродукти и мезосубстанции, схемите са горе-долу ориентировачно такива. С коя друга процедура бихте препоръчали употребата на прилагането на мезотерапия, за да има още по-голям ефект? Това е изключително важен въпрос, който смятам, че вълнува наистина много от вашите зрители. Тази мезотерапия може да се прилага с всички останали методи. С апаратни методи, с химичен пилинг, с филър, с ботокс, но с плазмолифтинг даже. Но всъщност плазмолифтинга, не знам дали сте запозната с него, той представлява също един вид мезотерапия, чрез въвеждане в кожата на други субстанции, пак с цел стимулиране на колагенообразуването и на еластинът. Но само искам една скоба тук да отворя, че хубаво е, когато се прилага един метод, да има една дистанция във времето между единия и другия. Поне 10 до 15 дни. И никога да не забравяме, че след приложението на мезотерапията или мезотерапията с, съответно, мезоролер, трябва да имаме много добра фотозащита, поне да бъде максималната 50+, като се избягва също престоя на открито през слънчевите и топлите дни. Тоест в момента е изключително подходяща приложението на мезотерапия в комбинация с всички останали продукти, с всички останали методи, като на първо място бих казала филъра. Защото филърът и мезотерапията в този случай ни вече има една много по-завършена рамка
за да можем самото лице на съответният пациент да го обработим, да го хидратираме, да го биоревитализираме, да оформим контурите на лицевите, съответно черти и така нататък. Смятам, че напълно така изчерпахте темата и съм сигурна, че и за зрителите, които ни им беше много ясно какво представлява мезотерапията, вече знаят и ефектите от нея и това как чрез нея биха могли да изглеждат по-здрави, по-млади, по-добре. Благодаря ви, доктор Сурликова, че бяхте отново мой гост. Благодаря. До нови срещи. Мерси.